преди да има време, имаше нищо. А преди да има нищо, имаше чудовища. Добре дошли във Време за приключения. Една на пръв поглед безобидна анимация, която обаче бързо разкрива изкото си лице. И осъзнаваш, че всъщност гледаш едно сериозно, епично и вълнуващо произведение на изкуството, което даже бих нарекал шедьовър. Това шоу е дом на най-странната вселена, с най-силните злодеи и най-интересната история. И според мен е заслужило своите високи оценки от фенове и критици. Днес ще говоря за началото, краят и продълженията на тази модерна анимационна класика. Нека да започваме! Анимацията е по идея на Пендълтън Уорд, който е завършил CalArts и участвал в направата на невероятните неприключения на Флапджак. През 2006 той започва работа по 7-минутен кратък филм «Време за приключения», който в последствие решава, че иска да превърне в цяла поредица. Първо се опитва да го пичне в Nickelodeon, които излъчват краткия филм по телевизията, но така и не могат да се разберат за сериал. И след 5 неуспешни опита, Уорд се отказва и отива при други студия. Много специалисти казват, че да отхвърлят Време за приключения е една от най-големите грешки на Ник. One man's garbage, another man person's good on garbage. And I'm gonna roll with that. Cartoon Network също не са оптимисти в началото, но все пак одобряват неговата идея. Когато им обяснява плановете си за края на първия сезон и за злодея Лич. Продукцията започва и премиерата на сериала в САЩ е на 5 април 2010. Като в България той започва цели 2 години по-късно. Разказва се за човекът Фин и кучето Джейк. Най-добри приятели, които живеят в постапокалиптичната земя, опитвайки се да пазят мира на света, да вършат добри дела или просто се забавляват. Веднага след първите си епизоди, сериала стана хит. Най-вече заради неговата уникална атмосфера. Главните вдъхновения за нея са били Флапджак и филмите на студио Гибли. В началото никой не знаеше предисторията и това изглеждаше като гуфи детинско шоу с горе-долу нормални сюжети. Например, първият епизод разказваше как Фин и принцеса от Кодъвка, която управлява бомборното царство, трябва да се справят с армия от зомбита, която без да искат са създали, без да всяват паника в гражданите на царството, които са на парти. Добре де, не е толкова нормално, но е нормално за анимация. Стилът на рисуване беше обикновен, не беше нещо изумително, но не е това важното. Този сериал блесваше най-вече със своята история и вселена. Музиката, от друга страна, наистина беше ексепшънал. Много рядко имаше лоши песни и все още си тънаника музиката от аутрото. В първите сезони просто експериментираха, за да видят какво работи най-добре, докато зрителите опознават героите. Първо като антагонист се представяше цар Студ, лудият владетел на Леденото царство. Но това продължи само около сезон и половина, защото в епизода Mortal Folly се запознахме с Лич, един от най-силните и добре написани злодеи в историята на анимациите. И не само. Личът е въплъщение на злото. Неговата цел е да разруши или убие всичко добро. Той има силите да обладава различни герои и ги използва често. Влизава в тялото на Сладкодъвка, на ментора Били, на сладкия Пи, все персонажи, на които Фин и Джейк се доверяват. Той беше главен злодей през повечето време, като премина през своите highs and lows, но все пак винаги си беше силен и заплашителен. В началото никой не подозираше колко задълбочина ще стане тази история. Но ето ни тук. Обичах всяка малка част от този сериал. От епизодите за предисторията на Саймон и Марси, до тези за нощосферата, както и тези за миналото на самите Фин и Джейк. След всички тези арки, дори най-големите му хейтери трябваше да признаят, че това шоу е нещо различно. He's built different! He's built different! Крайна сметка не оставиха произхода на никой герой без обяснение. И същевременно не изглеждаше ръщато. Лорът беше толкова дълбок, че имаше изобилие от материал за теории, което изгради една огромна фенбаза. Всъщност, почитателите на сериала предсказаха много неща. Дори и разкритието, че ООО е нашия свят години след ядрена война.
която е унищожила всичко. Now we're getting into some deep. I don't know if I'm ready for that. Епизодите са написани по толкова объркващ начин, че понякога не разбираш почти нищо. И действията сигурно са ти причинили дълбоки травми, ако си го гледал като прекалено малък. Но хей, това е част от красотата му и също причината да се води 12+. Бих казал, че тази поредица, дори анимационна, е много по-добра от повечето прехвалени игрални сериали. Ако не сте гледали все още, какво чакате? Само ви препоръчвам да си го пуснете на английски. Не защото дубажът е лош или нещо такова, а просто защото в България огромна част от епизодите бяха цензурирани, модифицирани или пък изцяло забранени по неясни причини. Десетки епизоди с важни за историята моменти просто нямат български дублаж. И много важни сцени са изрязани. Ако сте го гледали по телевизията, сигурно не сте разбрали почти нищо. Дори и цитатът от началото на видеото, който е фундаментален за предисторията на света в анимацията, никога не се е излучил в България. Защо? Кой знае? Премиерата на последният епизод в сериала с име A Last Man беше през 2018-та и завърши окончателно историята. Щеше да бъде приемлив край според мен, но явно нито създателите, нито CN са искали този сериал да свършва. И затова почти веднага след това обявиха време за приключения далечни земи. 4 едночасови специални епизода, които излязоха през 2020-та в HBO Max. Те бяха окей, но ако трябва да съм напълно честен, можеш и без тях. Смисъл да има още канонични епизоди след финала, по един или друг начин го омаловажава и го прави по-малко финал. Разбирате ме, нали? След като анимацията приключи, CN решиха, че тя е по-скоро анимация за възрастни и започнаха да я излъчват по блока им за възрастни в САЩ, Adult Swim, през 2019-та. Съгласен съм с това тяхно решение, защото би било хубаво вместо да се цензурира всичко, за да стане kid-friendly, просто да го брандират като зрял сериал и да оставят сценаристите да творят. Явно и Лорд е почитател на Adult сериалите, защото през 2020-та създаде The Midnight Gospel, който горещо ви препоръчвам, ако сте били фенове на Време за приключения. Наскоро обявиха и спин-офа Fiona и Cake, който ще си е за Adult Swim и ще се фокусира, както може би сещате, върху Fiona и Cake. Не, няма как без спин-оф, разбира се. Той трябва да излезе тази година и често казано съм развълнуван, защото или ще е много добро, или ще е много зле. И искам да разбера кое. Ами да, отново ще ви препоръчвам да гледате този шедьовър. Има го в български HBO Max, но някои епизоди там липсват. Та ще е добре да ги потърсите отделно. Можете да се абонирате за канала, ако видеото ви е харесало и искате да правя още такива. До скоро! Невероятна анимация. Персонажите са интересни и готини, особено главните герои Финн и Джейк. За мен те са най-доброто анимационно дуо. Местата в сериала са доста уникални от кабинетичност и разнообразие. Повечето от епизодите бяха изключително добри. Този сериал, заедно с епилогът му Далечни земи, е сред най-добрите сериали в историята на Cartoon Network. Любимата ми анимация. Имаше много дълга и интересна история. Като цяло 10 от 10. Първите епизоди бяха доста странни и арт стила там беше яко грозен на моменти. Но с времето успя да изгради един оригинален и уникален свят, възползвайки се от елементи. Успя да смеси фентази с научна фантастика. Рядко срещана комбинация. Топа е! Беше много хубава анимация. Като бях малка, нон-стоп гледах Време за приключения. Не знам човек, който е гледал Време за приключения, да е казал нещо лошо. Ако не сте я гледали, много губите. Почнете да я гледате. За оценка едно с много 0 от 10. The best of the best. Ако искате да видите и вашето мнение във видео, елате в Discord сървъра. Линк ще намерите в пинатия коментар.